натискът на улицата доведе до усилване на тоталното компрометиране на господин Борисов като премиер. Аз бих повторил, т.е. бих потвърдил това, което вие казвате, с още една поговорка на лъжата, краката са къси. Господин Борисов и неговото правителство, продължение на 3 години и половина лъжи, не спазва договорките, създава изключителни проблеми и проявява изключителна непоследователност при реализирането на своята програма. Неизбежно и логично стигна на този край. Какво предстои сега за България? По-важният въпрос обаче. Ами това, което предстои, се решава дали утре, все пак, по процедура парламентът ще гласува тази оставка и оттам нататък всичко е в ръцете на президента. Президентът, знаете, по конституция има право да свика консултативен кабинет с водещи политици, на водещи политически партии, лидери и оттам нататък решението е на президента. И след това е на народа. Това е право да решава, разбира се, и народа отново има право да доказва, че народът има сила. Народът е в правото си да проявява, активността си дори по този начин, защото лъжата беше достатъчно обидна за всички нас. Според всички първи реакции, политическите партии бързат за изборите, всички го заявяват това. Ще бъде ли достатъчен този период, края на май, началото на юни, за да се организират тези избори? Ще бъдат ли готови и партиите? Може да говорите и за това, което ще се случва с България на гражданите на регионално ниво. Аз смятам, че този въпрос не е актуален. Дали ще бъдат готови партиите. Ако една партия иска да участва във властта, тя трябва да бъде готова всеки момент да се явява на избори. Така че това не стои като проблем специално за България на гражданите. Аз считам, че правото е изцяло на гражданите. В крайна сметка, за това се наричаме и така. И за това ние ще се явим на тези избори, когато и да са те, дори в края на април. А ще продължат ли протестите и ще излъчи ли улицата на нови лица, които да влязат в политиката? Протестите не би трябвало да продължат, защото според мен основните искания, както всички знаем, не бяха само за високите цени на тока, те бяха насочени към лично към господин премиера. В крайна сметка уличният натиск поспя. Доколко те ще излъчат свои представители, това са решения на гражданите. Това са техни решения. Те имат право на това, стига да искат. Има начин, има и форма, по която биха участвали във властта.